Обездвижването през деня е проблем, който мнозина не могат да решат поради редица причини. Смятат, че в работното време няма как да включат раздвижвания. Разчитат на лекарство за потушаване на симптомите, вместо да адресират корена на проблема. Смятат, че за да подобрят мобилността си и да намалят болките от заседяване, изискват твърде много усилия, време за което те нямат. Причините са много, но решенията, разбира се, са далеч по-лесни и най-вече изисква се от нас да предприемем действия и някаква форма на проактивност, за да потърсим помощ или самостоятелно да потърсим такива решения. В опита си с клиенти сме видяли, че предотвратяването и адресирането на болки вследствие на заседяване е ключово за нашето физическо здраве, както в момента, така и за напред времето. И основните причини за това са най-често ежедневни такива, като това да може да носим децата си без проблем, да се навеждаме без да охкаме, да може да тренираме с много по-нисък риск от контузии и не само. А и все да ни боли някъде е много изнервещо, няма да се лъжем. И отново, що става дума за предотвратяване на болки в тялото вследствие на обездвижване, на заседяване, то преди всичко трябва да възприемем, че е много по-лесно, отколкото си мислим. Част от методите, които нашите клиенти практикуват за целта, са кратки раздвижвания през деня, разходка в обедната почивка, стречинг в офиса, най-различни малки неща се натрупват и в края на деня се чувстваме много по-добре, отколкото обичайно. Разбира се, допълнителното включване на физическа активност, може би като формата на тренировки, също много спомага за редуциране на болките, поемане на контрол върху тях и най-вече за дългосрочното ни физическо здраве и форма. Защото не е нужно да живеем на болко успокяващи цял живот, нужно е само да се раздвижим малко.